Здравейте, банда! Добре дошли в канала! Както видяхте, Иван и Марио току-що пристигнаха. А сега останете с нас, за да видите какъв риболов ще направим на диво избрана река от Google Maps. Даже не знаем дали има река там. Освен това, може да си останем и гладни, защото сме решили да запалим огън с магнезиева запалка, а никой от нас не е палил по този начин огън. Така че ще бъде едно голямо приключение в дивото и може би ще останем гладни. Айде сега да видим, че има ли влак на среща. Ето тук единия приключенец, другия, третия съм аз. Отиваме непознатото. И може би ще останем гладни, а Варе? Валяло е дъжд, като гледам и сега времето не е хубаво. Голи оплашени се спасихме един път, да видим сега дали ще има голи и гладни. Сега дойде ли влака, нема спасение. За наше голямо щастие река има. Сега да видим как ще стигнем до нея. И живот има в реката. Ванката водна е на рибка. Браво. На воблерче, браво. Красота. Браво, Ване. Оното си проличи кой е таковал циганка. Последното огънче успяхме някак си да разгориме огън, няма да останем гладни. А, момчета, признайте си, кой от вас е бил с циганка.
трябва да бъдем отговорни и да загасиме макар и малкото огън.